Точно така. Димо Бакалов е футболист номер едно на тази среща. Предполагам обаче Димо би заменил бутилката за три точки за Локомотив Пловдив. Защо не успяхте да спечелите? Честито за наградата иначе. Благодаря. Ами можем да съжаляваме, че не победихме в този матч. Тотално натиграхме отбора на Витоша. Ако бях вкарал втория гол, мисля, че нямаше какво да случи в този матч. Направихте доста пропуски, но пък като че ли атакувахте доста еднообразно. Топката на фланга оттам, центриране, Витоша Бистрица се понагоди към този стил. Ами да, бяха се върнали всички отзад и е много трудно също 10 човека отзад. Стремяхме се да атакуваме по фланга и да завършваме атаките, тъй като средата много трудно може да се получи. И в крайна сметка, жалкото е, че не можахме да спечелим този матч. Пропусната възможност да се върнете към победите след три поредни загуби при Бруно Акрапович без отбелязан гол. Поне сега вкарахте, ти вкара. Доколко обаче това може да бъде наречено излизане от криза, да има ли криза? Ами, трябваше задължително да победим този матч. Вкарах, но не е достатъчно. На нас не трябва да. В момента не трябва точно една победа. Благодаря ти, Димо. Желая да постигнете съвсем скоро. Димо Бакалов, футболист номер едно на тази среща. Това е за сега от тук.